още от вечерта Верби Левски ЦСКА. Мисля, че и във втория двубой не можем да се оплачем от такова. А това ли беше шампионската стъпка, която Левски трябваше да направи? Тези трибуни да победи вечен си съпец. Извинявайте. Значи, смятам, че наистина днес се получи един красив мач, хубав мач. За това нещо помогнаха и двата отбора, но помогна и публиката на ЦСКА, която беше изключително ферплей. Не може да го отречем. Аз смятам, че днес нашия отбор игра добре. Много добре. Направихме два много силни първи гейма, след което третия просто спряхме да играем. Получи се така, че отбора на ЦСКА направи някои смени, които се получиха добре. Влезете състезатели играха добре. Ние спряхме да сервираме, спряхме да бъдем агресивни. Но хубавото, че в четвъртия гейм пък нашите смени проработиха добре и успяхме да затворим срещата. Какво беше решаващото още като компоненти в двубоя? Ами, аз мисля, че направихме някои неща много добре накрая. Смятам, че се справихме добре и тактически. Успяхме да изпълниме нещата, които трябваше да направим добре и мисля, че се получиха добре. Сега не е тайна, че диагонала на ЦСКА е основен нападател за тях. Така че успяхме в края да бъдем изключително прецизни на блокада, точно именно срещу него. Това е нещо, което смятам, че го направихме на края много добре. Виждате ли израстване във вашите играчи от гледна точка на това, че те реално са по-млади от тези на ЦСКА, но играят като по-опитни, играят така, че са в важните моменти са много рутинирани, така да го кажа. Вие не го ли виждате? Това е отбор, който, как да ви кажа, тук в последните две години вече е отборите, които в България непрекъснато между първите, съвсем логично беше да търсиме нещо повече. Израстването е повечето очевадно във всички. Мисля, че година Левски не е ставал шампион, а сега с тази втора крачка към шампионската титла, усеща ли се мечтата отново сините да са на върха? Ами, вижте, аз съм малко, как да кажа, човек, който съм играл такива мачове като състезател и съм бил треньор в финални серии. Печелил съм, губил съм. Аз гледам на нещата малко по-различен ъгъл. Вие гледате като статистика, като, нали, още един матч. Аз гледам на нещата по различен начин. Гледам да си свърша работата по най-добрия начин за следващата среща. Защото сме виждали много първенства, където от 2 на 0, 3 на 2 и много други такива варианти. Видяхте тази година Трент от 2 на 0, Монца е на финал. Така че нищо не е свършило, докато не е свършило. За нас е много важно да предам това на момчетата и да бъдем концентрирани до последно върху играта, върху това, което трябва да направим на игрището. Резултата е следствие на добрата игра. Това е. Ще отправите ли призив към феновете на Левски евентуално да напълнят залата в петък и да празнуват евентуални титла? Ами, аз първо благодаря за предишната среща. Залата пак беше пълна, беше страхотна атмосфера. Надявам се да бъде залата пълна, защото пред такива трибуни се играе наистина прекрасно. Много е хубаво, много е приятно и за нас вътре, но за момчетата това е енергия, която помага със сигурност. Няма как да е по различен начин. Този фактор ще има ли значение, че вие сте домакин или по-скоро не? Защото видяхме и днес играхте прекрасно. Не смятам. Домакинският фактор е фактор до някаква степен, но аз смятам, че той може да помогне в определени моменти. Нивото на волейбол трябва да е такова, че трябва да покажеш добра игра. Сега артистите, изпълнителите са вътре в квадрата. Те трябва да си свършат добре работата. Публиката помага, много помага, дава тази енергия, този заряд на момчетата, който е много важен. Но със сигурност ние трябва първо да си свършим ние работата, за да помогне и публиката. Важни са и сценаристите извън терена. Така е, точно така е. Точно така е. В не един или два случая вашия начален удар на вашите волейболисти беше изключително силен. Ефективно. Това ли беше един от компонентите, които подобрихте? Смятам да. Днес изпълнявахме на момент и много ефективен начален удар. Значи не мога да кажа силен да е бил бомби с по 120 км, но ние изпълнявахме тактически правилно насочен сервис, който затрудни до голяма степен играта и я направи предвидима за нас. Това е.